Опасно изглежда нападението на гостите. Хубаво ниско подаване и ето, че гостите повеждат в 7-та минута на матча. Явор Въндев демонстрира голмайсторския си нюх. Безпомощен Емил Петров. Страхотно начало за футболистите на Стойчо Стоев. Радости за техните фенове. Миньор Перник изненадващо повежда на стадион Славия в Овча купел на белите с 1-0. След 7 минути игра Явор Въндев е автор на гола. Много бърза контратака организираха перничани. Ето го подаването към Явор Въндев, който изпревари статичния Мартин Сечков и насочи топката във вратата на Емил Петров. Аплодисменти заслужава и Костадин Марков, капитана на Миньор, за хубавия си рейд. Миньор Перник продължава да води в 32-та минута. Белите изравняват. Даниел Пеев е в прегръдките на своите съотборници и натиска на домакините доведе до необходимия резултат. В последните 10 минути Миньор се прибра прекалено в своята половина и Даниел Пеев с глава възстановява равенството. Ето още веднъж прекрасното центриране на Радослав Димитров. Даниел Пеев бе оставен абсолютно непокрит и с глава насочи топката в левия долен ъгъл на вратата на Иван Чворович. Марков и стена от един човек срещу него. Центриране на Марков в наказателното поле. Разминава се цялата защита на Славия и Миньор Перник повежда с 2-1. Траянов е автор на гола. Каква радост за гостуващия отбор. Втора изключителна грешка в бялата отбрана и Ванчо Траянов носи радост на ето тези привърженици. Сега ще видим повторение на гола, с който Миньор Перник повежда за втори път в матча. Стойчо Стоев би трябвало да е доволен. Центрирането на Костадин Марков. Топката тупна и Жуниор не покри Траянов, който с глава отблизо буквално разстреля Емил Петров. Не се намеси както трябва там и Виктор Генев.